след най-успешния ни колективен спорт, продължаваме с един голям български успех в бойните спортове. Пловдивчанинът Валери Димитров спечели световната купа по карате Кьокушинкай с категория тежка на първенството, което се проведе в Санкт-Петербург. Ми играх 5 срещи срещу Коста Рика, двама представители на домакините от Русия, едно момче от Казахстан и на финала с световния шампион Норичико Цукамото. Доста трудно състезание, тъй като беше в тази категория и аз скоро съм в тази категория и затова ми беше доста трудно. Втора световна купа ми е това. Преди съм беше преди 4 години, само че в средна категория до 80 кг. Поредното отличие за теб, имаш ли вече къде да ги слагаш медалите? Се намери къде да ги слагам.